края на месец септември решихме да посетим язовир Борец. Дойдохме, 3 човека бяхме, 3 стойки. В началото хващахме с бързи топчета, даден резултат, продължихме. След като пристигнахме, захранихме с лодка и пуснахме въдиците. Веднага последва удар и то троен рън. Сякаш бяха по-малко на брой. Може би сме извадили около 25-30 риби, но този път са много повече. Малко по-малки, до 12-13 кг са в момента. Ще имаме ли късмет днес в този септемврийски топъл и слънчев ден? Дали обаче всичко ще приключи добре? Да, разбира се. Този път не бива да изпускаме най-големият си трофей за годината. След 5-6 часа риболов излезна една класна риба, беше около 18 кг. Защото риболовът не е само хоби. Това е начин на живот. Да се забавляваш, докато го правиш. Гледайте риболовното предаване «Риболовен дневник»